Здравейте! Корупционният натиск е спаднал с 60%, обяви в парламента министърът на вътрешните работи Христо Терзийски. В опит да измерим ефективността на правораздаването, днес ще търсим отговор на въпроса, кои разследвания завършват с осъдителни присъди. И още, защо европейски доклад ни поставя в списъка на рискови за COVID-19 страни. Вие сте с още от деня. Ето кои са гостите ни днес. Как се отстоява магистратската независимост във време на протести? В студиото Калина Чапкънова, говорител на прокурорската колегия на Висшия съдебен съвет. И още. Професор Иво Петров за превенцията на COVID-19 и начините за справяне с вируса, на които залага науката. Добър вечер. При нас вече е Калина Чапкънова. Добре дошла в нашото студио. Вашето дело, с което станахте много популярна, е делото за атентата в Сарафово. То вчера завърши с осъдителни присъди. Доволна ли сте от края и развоя на делото? Какво още ви липсва, за да може удовлетворението ви да бъде пълно? Няма как прокурора, който е внесъл обвинителния акт, да не е доволен от осъдителните присъди. Може би думата доволна не е най-точната. Изключително се радвам, че по този начин завърши този процес с две за мен изключително справедливи присъди, а именно на двамата подсъдими бяха наложени наказания до животен затвор без замяна. Това е най-тежкото наказание, което е предвидено в системата на наказанията в нашата страна, съобразно действащото законодателство. И мисля, че това е изключителен успех. Аз намирам тези наказания за справедливи, защото считам, че те напълно съответстват на извършените деяния. Едно наказание се счита за справедливо тогава, когато то напълно съответства на деянието, за което е наложено. В случая, като изхождам от изключително високата степен на обществена опасност на самото деяние и на неговите извършители и съответно помагачи, смятам, че това е една справедлива присъда. Трудно ли се работи под такива дела, които са не само под обществен и под международен надзор, така да кажем? Използвам случая да кажа, че и вчера прокуратурата обяви едно такова свое разследване за руските шпиони, които са в България и направи такова разкритие. Работи ли се трудно под обществен натиск при подобни дела? Всъщност процедурата е една и съща. По тези дела може би има малко по-голяма публичност, което до някъде би могло да се каже, че не затруднява разследването, но в крайна сметка действително дава някакъв отпечатък в самото разследване. Но в никакъв случай не може да се касае за някаква различна процедура. Единствено, може би медийният интерес е по-голям, което изисква от страна на прокурора още повече старание за по-голяма бързина, за по-голяма ефективност. Може би това е причината. Някакъв особен стандарт не съществува. Така е, тези дела се отразяват на геополитиката, на международните отношения между отделни страни, какъвто е случая с Русия от вчера. Когато един прокурор работи по едно дело или един разследващ полицай или следовател, мисля, че тази мисъл никога не е водеща и не бива да бъде водеща. За разследващите органи и за прокуратурата е важно да се съберат всички онези доказателства, които са относими, които подкрепят съответно обвинението или съответно, които не са в подкрепа на обвинението, защото закона изисква от нас събирането и на такива доказателства. Така че всичко останало, което е в сферата на политиката, е без значение. В последно време прокуратурата в известна степен промени начина си на работа. Започнаха да се обръщат внимание на по-малки разследвания. Главният прокурор демонстрира ангажираност към дела, които са свързани, например, с битовата престъпност, с телефонните измами. В същото време протестиращите искат оставки и казват, че не се работи по големите корупционни дела. Как прокурорите, които административно управляват прокуратурата, приемат тези своеобразни критики на протестиращите? Вчера се поиска дори оставката на Висшия съдебен съвет. Всъщност, действително, прокуратурата вече работи по един съвсем различен модел –
за работа. Обръща се внимание и на дребната така наречена битова престъпност и на делата, които са свързани с корупция по високите етажи на властта. И аз не бих се съгласила с вас, че главният прокурор проявява ангажираност само по определен тип дела. Не, напротив, казвам, че проявява ангажираност и към тези дела. И към тези дела, да. И всъщност те самите резултати сочат. Съвсем наскоро имаше и постановена осъдителна присъда спрямо български политик. Така че мисля, че действително се обръща внимание на всеки вид дело, без оглед на това, че обществен интерес е засегнат. Как, може би, последствие въпросът ви беше свързан, как евентуално бих мотивирала или как бих предположила какви са мотивите. Протестиращите настояват за оставки и казват, че не се работи по корупционните дела с същото усърдие, с което по другите, за които говорихте. Говорим за случая с шкафчето, с банкнотите. Те бяха коментирани в новините от премиера и от президента. Това е разследване с много силен и политически и обществен отзвук. Не бих могла да се съглася, че прокуратурата работи избирателно. Всеки гражданин има право на протест. Както виждате, има протести, които са и в подкрепа на прокуратурата и на главния прокурор. Има и такива, които отричат дейността му. Тези, които са против и които искат оставката на главния прокурор и разбира се и на Висшия съдебен съвет, като орган, който съответно проведе избора на главния прокурор, до този момент аз някакви смислени мотиви в тези протести не съм виждала и не съм чувала. Но това, което днес вие ми обявихте, всъщност, че има издигнат и такъв мотив, а именно, че прокуратурата не работи по тези дела, мисля, че той не е състоятелен. Работите. И по случая не вие конкретно, вие административно управлявате прокуратурата от страна на Висшия съдебен съвет, прокурорската колегия, но все пак работи се по разследванията за шкафчето, за записите, за данните, които са свързани с бивши президентски съветници? Аз не мога да кажа точно кои са настоящите, висящи досъдебни производства, по които работи прокуратурата, но съм твърдо убедена, че в случаите, в които са на лице данни за извършено престъпление от общ характер, прокуратурата винаги се е самосезирала в случаите, в които не е била нарочно сезирана за това. Убедена съм в това. Вие провеждате сега един важен избор за попълване на квотата на прокурорската колегия на Висшия съдебен съвет и в случая кандидатурата е само една. Това какво означава? Че няма други достойни или че предварително има някаква нагласа кой да бъде този, който да заеме свободното място? Аз вече имах повод да заявя, че издигането на единствена кандидатура е напълно в съответствие с законовите изисквания. Едновременно с това заявих и обясних колко е демократична процедурата. Всеки колега би могъл да предложи свой колега в случай, че е на лице съгласието на този колега. Едновременно с това не бива да се пренебрегва, че в крайна сметка колегата, който по-настоящем се кандидатира за тази позиция, той ще стъпи във вече един повече от две трети изтекал мандат на Висшия съдебен съвет. Това са неща, които вече съм ги коментирала. Но искам да допълня, че категорично не се касае за формална процедура и за това съдя за проявеният интерес от страна на всички онези колеги, които дойдоха от различните краища на страната. На първото общо събрание на прокурорите, което се проведе предходната събота, за да чуят какво ще заяви кандидата за член на Висшия съдебен съвет. Те му задаваха въпроси. Аз на това събрание разбрах и каква е била голяма активността на колегите в страната по време на така наречената кампания от страна на този колега. Да кажем за кого става дума, Евгений Иванов, за когото ще гласувате сега тази събота. Ще гласуват, да, колегите ще прокурори. Гласуват, да. Да. Каква е вашата прогноза? Ще събере ли необходимия брой гласове, за да стане член на прокурорската колегия? Мисля, че да. То всъщност друг възможност няма. Въпросът е дали
изначално ще ги събере или евентуално ще се наложи да се проведе втори път гласуване. Но аз смятам, че това е един абсолютно достоен колега. Професионалната му биография сочи на това. Концепцията му е изключително съдържателна. Мисля, че той много адекватно отговори на всички от тези въпроси, колегите, които поставиха по време на първото общо събрание, на което лично присъствах. Кажете, какви бяха въпросите? От какво се интересуват прокурорите в България? От реформа или от необходимост от реформа или от нещо друго? Как работи прокуратурата? Стана ли ви ясно, когато чухте всичките си колеги? Първо, по отношение на реформата, мисля, че този въпрос вече не е актуален, тъй като по отношение на прокуратурата реформата е вече в един изключително напреднал стадий. Ама как главният прокурор предлага да бъдат оптимизирани районните прокуратури? Това не е ли реформа? Разбира се. Каква е тази промяна? До какво трябва да доведе тя? Тази промяна вече е започнала и тя е в изключително напреднал стадий. Още когато настоящите членове на Висшия съдебен съвет бяхме избирани за такива, без оглед на това дали се касае за професионалната квота или за парламентарната, много от нас като елемент от своята концепция бяха заложили по-нататъчното оптимизиране на прокуратурата и по-скоро бяха заложили на така наречения унифициран модел, който е свързан с тази оптимизация на прокуратурата. Този процес започна от началото на мандата на настоящия Висш съдебен съвет. Какво значи оптимизация? Намаляване броя на прокурорите или предислоциране, да кажем, в други райони, в които няма толкова прокурори? Да, ще ви обясня. Всъщност редуцира се общият брой на районните прокуратури в страната. Говоря, това се отнася за всички районни прокуратури без Софийски окръг. Като съответно се запазва само районната прокуратура, която е в областният град, а всички останали прокуратури стават териториални отделения на самата прокуратура. Това как ще промени работата на прокуратурата? Защо се прави? Основната цел на тази реформа беше изравняване на натовареността между отделните колеги в различните прокуратури. Тъй като в началото на стартирането на този процес имаше изключителен дисбаланс по отношение на натовареността на отделните колеги. Имаше прокуратури, които колеги наблюдаваха по 400 досъдебни производства и имаше колеги, които наблюдаваха по 40-50. Този проблем нямаше как да се разреши, освен именно по този начин. Именно приемането на този унифициран модел и укрупняването на прокуратурите. Тоест, искате да кажете, че ако се разтоварят някои прокурори от прекомерна работа, това означава, че те по-бързо ще внасят обвинителните актове в съда и делата ще приключват по-бързо. Разбира се, че е така. Да. Това, което казвате, означава ли, че прокуратурата всъщност е била причина делата да се бавят? Не, не мога да кажа, че прокуратурата е била причина делата да се бавят. Може би имаше една несправедливост по отношение на колегите, които работиха многократно в повече от другите, които бяха в по-ниско натоварените райони. Имаше механизми, чрез които да се изравни тази натовареност. Като пример бих могла да дам командироването на колеги, но в крайна сметка това беше един временен непостоянен вариант. Да, може да се каже, че имаше леко забавяне в някои досъдебни производства в по-натоварените прокуратури на фона на темповете, с които се приключваха досъдебните производства в другите прокуратури. Но всички тези досъдебни производства бяха приключвани в законоустановените срокове. Има ли достатъчно желаещи да станат прокурори? Имате ли свободни места в прокуратурата? Да, мисля, че някъде около 100 са местата, от които 35 са за младши прокурори. Има желаещи. Тази бройка е динамична, защото знаете, че някои колеги се пенсионират и тези места съответно трябва да бъдат запълнени. Има желаещи. В момента не разполагам с конкретна статистика, за да ви кажа колко кандидати имаше за едно място за прокурор на последния конкурс, който беше обявен. Вчера на заседание на прокурорската колегия, ми направи впечатление, това е качен документ на вашия сайт, обсъдихте прокурорските разследвания за първите 6 месеца на 2020 година. В кои разследвания има успех прокуратурата? Тези, които приключват с осъдителна присъда в съда, тях ли приемате за успешни? Всъщност една осъдителна присъда
е най-важният белег и критерий за работата на прокуратурата, но в крайна сметка мисля, че дори и едно прекратено досъдебно производство също следва да бъде отчетено като успех. Това означава, че прокуратурата обективно е преценила всички доказателства и съответно е стигнала до извода, че наказателното производство следва да бъде прекратено. Доклада, който ние приехме, е много обширен и показателите, по които се преценя прокурорската работа, не са само броя на осъдителните присъди. Има много други критерии, които могат да характеризират прокурорската работа. Докладът беше много обширен и много показателен, че като цяло ефективността на работата на прокуратурата е повишена. Като в ефективност включвам не само броя на осъдителните присъди, а и скъсения срок на разследване по някои досъдебни производства. Вътрешният министър Христо Терзийски днес пред Вътрешната комисия в парламента е оповестил един факт, с който започнахме и нашето предаване, че се е намалял с 60% корупционния натиск. Имате ли вие впечатление като прокурори, че наистина този корупционен натиск е намалял? На какво се дължи? Имате ли обяснение? Това е сама по себе си добра новина, но обществото не живее с усещането, че корупционният натиск намалява. Напротив, даже обратното. Всъщност аз не знам откъде е тази статистика, но всъщност звучи много добре. Да, звучи добре, но дали е така? Мисля, че фактът, че тя се обявява публично, вероятно е така. И бих счела, че може би заслуга в тази статистика има прокуратурата, защото доброто противодействие на този вид престъпност категорично има значение за тази статистика. В този доклад, за който говорихме преди малко, имате ли отделна графа или отделен брой дела, които се водят за корупция специално, за корупционен натиск? Да, в прокуратурата има така наречения каталог на корупционните престъпления, т.е. изброени са всички онези текстове, които попадат в хипотезата на корупционни престъпления, защото в закона няма такова легално определение. И в доклада на прокуратурата действително има такова място, което е отразено на работата с корупционните престъпления. И как са цифрите там? Повече ли са тези разследвания? По-малко да, ли са? Да, как завършват? Да. Да, всъщност сега доклада мога да кажа, че не е абсолютно обективно отражение на цялостната работа на прокуратурата предвид обстановката с COVID-19, но въпреки това и тук има обявен напредък. Затрудни ли ви пандемията, ограничителните мерки? Забавихте ли работата заради невъзможността да бъдете по-мобилни, да отивате на място, да работите по конкретни разследвания? Аз бих отговорила като страничен наблюдател и бих казала, че прокуратурата е изключително адаптивна. Мисля, че в каквито и условия да се постави прокуратурата, тя работи. Както и да я реформират, тя работи. И дори пандемията го доказа. Мисля, че по времето на пандемията, на обявената пандемия, прокуратурата, без да преувеличавам, беше една от най-работещите институции в държавата. Може би имаше, всъщност това и като статистика е известно, имаше промяна на вида престъпления, по които беше работено по време на тази обстановка. Т.е. такива, които до този момент, по които не се е работило, като нарушаване на определени забрани и така нататък, свързани с наложените мерки. Добре, благодаря ви за този разговор в ефира на Още от деня. Именно с тази тема ще продължим COVID-19. Останете с нас, ето как продължаваме. Професор Иво Петров за превенцията на COVID-19 и начините за справяне с вируса, на които залага науката. Тук вече е кардиологът професор Иво Петров. Здравейте и добре дошъл в нашото студио. Здравейте, добре заварили. Задръстване има и София. Съжалявам, забавихте за се малко. Да. Затова времето ни ще бъде по-кратко. София,
София има прекрасен трафик в сравнение с Париж, Лондон и други, да не ги изреждам, но все пак понякога има задръстване. Така е. Бързо по въпросите, които съм си подготвила. В последните няколко дни се увеличава процентът на заразените с COVID на фона на тестваните. Това тенденция ли и притеснителна ли е за вас? Според мен не е. Има известна флуктуация в последните, бих казал, 30-40 дни, но тя най-често се движи между 2,5 и 4%, което не е никаква драма. Аз смятам, че както преждеговорившата госпожа каза, че прокуратурата е много адаптивна, аз смятам, че пък българската здравеопазна система е още по-адаптивна. И слушах наскоро статистика от експертите, която показва, че в България са заети едва 10% от потенциално интензивните за COVID-19 подходящи легла. И между другото, такива са и международните статистики. Аз, въпреки че се опитвам напоследък много-много да не се концентрирам, и въпреки всичко виждам, че за разлика от много други страни, напрежението върху нашата здравеопазна система от страна на COVID-19 все още не е голямо. На фона на това, което казвате, професор Петров, днеска излезе един доклад на Европейския център за превенция и контрол на заболяванията, и в който се казва, че България е в най-рисковата група за разпространение на COVID-19 и тук здравното обезпечаване е под натиск. Не знам на какви критерии, на какви данни се базират тези изводи. Аз по-скоро не съм съгласен. Смятам, че нашата здравеопазна система се справя в момента доста добре. Въпреки големия брой заразени медици. Въпреки големия брой заразени медици. За съжаление, това е, нали, неоспорим факт, пред който ние не можем да си затворим очите и не можем да бъдем безучастни. Както се казва, сега най-после обществото разбра колко ние сме ценни на обществото. Надявам се този извод да остане и за в бъдеще и да не се появят други вируси, за да се даде обществото становището, че медиците, имам предвид не само лекарите, но всички медици, хората, които се занимават с здравеопазване, колко са важни за обществото, тъй като до голяма степен то неговото здраве зависи от тези хора. Разкажете ни малко повече за този метод, който вие прилагате за лечение на COVID с ионизация. Какво всъщност представлява той? В интерес на истината, озонирането и ионизацията са методи, които са известни много отдавна на медицината. Още от времето на Никола Тесла, който този гений на техниката и технологията е първия, който е озонирал зехтин за медицински цели. Колегите от Испания, Италия, Турция, Русия, Куба имат вече много, много натрупани данни относно озона и неговите ефекти. Всъщност тези отрицателни кислородни иони, които са резултативна на озона, е доказано недвусмислено, че имат благоприятно въздействие още от времето на инфекцията с МЕРС. Ама вие прилагате ли това лечение сега върху заразени и болни от COVID? Да, ако трябва да бъда честен, ионизираната вода и ионизирането на въздуха прилагаме включително и за предпазване на персонала в нашата болница. Днес получихме още 5 нови апарата за ионизиране на въздуха. Ионизираната вода вече сме прилагали на няколко пациенти, които включително бяха от леко до много тежко болни и ефектът наистина е много добър. Планираме сега клинично проучване, което се надявам, че скоро ще излезе като протокол, за да можем да го регистрираме пред властите, пред ТЯЛ, за да бъде официално. Това да се пие ионизирана вода, може ли да бъде и средство за предпазване, за превенция от COVID? Според мен да. Поне от моите околни, моите роднини, моето семейство, данните за сега са такива. Ионизирана вода? Как може в домашни условия да бъде приготвена? Възможно ли? Изисква съответната технология. Т.е. изисква ионизатор за леки отрицателни кислородни иони, с които да бъде наситена водата. И в рамките на не повече от един час от нейната ионизация, тя трябва да бъде употребявана. Добре, професор Петров, благодаря ви. Ще ви поканим пак, защото времето ни беше малко заради трафика в София. Съжалявам за моето закъснение, но благодаря за поканата. Но казахте важните неща благодаря и тази много интересна новина за ионизирането на водата. Благодаря. Така завършваме днес. Довиждане от нашия екип.